Само за момент да кажа аз нещо, което е изключително важно. То е свързано и с това, което каза господин Витанов, в момента господин Богданов. Истината е, че за ПП и ДБ, когато те не участват в управлението заедно с Пеевски, с Борисов, Пеевски и Борисов са врагове, лоши и се трябва да са в затвора. Когато управляват с тях за пореден път, защото те няколко пъти управляват с тях, не само по сглобката, и преди това, преди години отново управляваха заедно с Борисов. Даже имаха 5 министри тогава. Тогава те са добри евроатлантици, които работят в името на България. Това е тотално лицемерие. Също се отнася и за това, което казва в момента господин Витанов. Аз го разбирам, че за него не е лицеприятно, но истината е, че в момента това правителство, което управлява изтъкано от ППДБ и няколко представители на ГЕРБ и на Доган, вътре има поне 5 министри, които в предишните си професионални развития са били част от администрацията на Радев, заместник министри на Радев и са назначени в това правителство директно по настояване на Радев. Така че